В 9 станах, защото котката так беше гладна, та тя си изповръща на всичкото отгоре и си легнах пак. Оле-ле-ле, трябва и ти да повърнеш върху нея да я го върнеш. Да. Как се казваше, Марко ли беше? Мъру. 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 Когато не мога да измислиш име и си го кръстил Мъру. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Gang Beast. Преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, ако търсите евтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. И най-голямата новина за днес, не забравяйте, че ще бъда на живо цели 10 часа на гейминг маратона, като ще започнем в 12:00 на обяд. Ще се случат две неща, едно от което е аукционът в ролплей сървъра и второто нещо, което ви касае, мисля, че е малко повече, защото е свързано с вас, а именно саппорт сървъра на Minecraft. Не знам дали сте забелязали какво съм качил в комьюнити таба, но съм написал един пост за това как може да играете Minecraft с мен и Фокса. Всеки с членството Minecraft саппорт сървър ще получи роля в Discord автоматично и след това ще видите съобщение в една специална за вас стая и там ще може да си комуникираме за този сървър. Разбира се, откриването му е днес, така че ако желаете да присъствате, ролята ви чака. А сега, приятно гледане! И брат, отиваме да се разхождаме из центъра и гледам ангел мизерника. Ко да ти кажа? Давайте, реди! Нема ви кем как той излизат. Беше все едно... стерал пещера, бате, 3 месеца. Ни се постригвал, бате, ни... Ама аз още не съм се постригвал. Ти нямам да... Тика се едно от пещера идва. Ми брат, имам част след няколко дни, са няма за няколко дни да хора да се постригва и после пак да се постригвам. Да, той се постригва само на празници, сега ще ходи понеже на такова... Тангари, да знаеш, аз съм като тебе. И се къпе само неделя. Да, това го говори на ангел, той не се къпе. Не е вярно. Ей, ще сме само 4 ма бе. Как бе, 8 сме? А, не, да. А, че не, че това си, че е. Е, мишка. Не, ще ставаш. Кой ме голи? Петел! Петел! То падна! Дигни ме! Не, пусти ме! Са, не ме би! Не ме би! Ей, спасихте! Мизерник! Къде я? Ало, не, това ще се скъса! Майка му мръсна. Кой е Фродо? Ще фана! Не ще фана. Чакай! Абе, ритни го, бе! Ето те! Абе, не, бе, не, бе! Така, де! Ари, ванот! Не! Не! Ей! Тръгвай си! Не! Се хвана! Не успях! А! Жив ли бе? Леле! Ангел! Светилка мръсна! Мръсна! Фроми зерник! Гледай са то как излита! Добре, дай! Абе как съм на... Ей! Букук! О! Не! Дупка! Панахите ви котарак? Да! Ау! Леле, ти колко си дебел! Не! Какво е? Да, всичко целия, но ние двамата... Да, да, ние двамата бехме първите паднали. А! Помощ! Бях фанал за ръката и бях фанал и него за ръката, ама... А! При мене обаче... Мамка ти! Не! Фро, аз си паднах директно надолу, все едно не ме беше фанал. Оооо! Тук е забавно. Той с въздуха. За първи път игра. Не? Аз вече убих един. Е, бате, аз съм нокаутиран от един хит, брато. А то синия е буклук. Hey! То синия е буклук. Ей, Василе! Ле! Оо. Ела, ела жена. О, не. Това ще спаси. Yes, един долу. Фро, пусни се. Чакай. What the fuck? Да, ме ме пишпах разбира. Фрото е докаут. Айде. Ай бе, събърши се бе. Тръгва, брато. Хайде! Ръне! Аааа! Падай с него. Не. Въже! Не ме удри, не ме удри. Фро, дръж се. Минута, минута. Как минута, бе? Аре, качи се бе, брат, не се виждам къде си. А! Дръж. Добре. Айде. Чакай, чакай, Фро. Не, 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 не. Умри! Умри! Подскача до перките, брат! Умри! Той си бъде спидър. Къде? Дай, папа. Мачкай!
Котарака! Кой е жив? Фрото, мате, виж го къде. Ще разбереш. Къде е, бе? Не мога виж. Не! А, умря! Сигурното нещо се пуска. О, не! Най-гадния мап. Никога не го печеля. Доста топ мап. Така? Махи се, бе. Добре, бе, светулка гадна! Ти какво имаш се, проблеми с мене, бе? Абе... Какво? Крила гадни! Няма, потъваш. Така. Ей, Ангеле, потани. Къдеш моята... Ангеле, потани! А? Потъна. Потъна! Потъна! Ще те ритам, нали знаеш? Аре де! Абе, това е малумно, бе. Аре бе. Е, колко глави трябва да вкарам на то? Мечката ви чака само да умрете. Да. Ама Васил е... А! Глупак, потъна! Ще убива тиммейта му. Ох. А. Как? Как? Е, аре де! Леле, къде отиде? Ела! Мечопук, ела! Мац, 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 мац! Това се щупи. А то... Тия другите се чупят. Дебе, лак, мръсен! А! А я го гирай, той къде е? Ми, браво. А! Той, какво прави там, бе? Айде, те са в клетката, те да са ебат. Да, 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 той е... Не мога да ме убие посмъртно. То са... Съм убил, бе. Поздава, бе. Много наклониха, фро. Брат, мене, бе! Айде. Фро, бягай това, бягай това, бягай това. Чакай. Как си кажа? Аре, фрото, фрото, вземи. Брат, приспахаме 10 пъти! Не, бе, Василя, предния клип имаше много късмет между другото. Да, да. Твърде много. Махай се, бе. Айде. Давай, Васе. Фани го и го подспи. Поне да сте равни, ако няма да го биеш. Ела, дай, дай 5 точки! Не влизай вътре, жена! Браво, само виж. Абе, Василе, много си дебел, бе! Какво? Какво? Фрото ме. А! What? Какво? Окей. Играта е преди фрото му. Не! Нямам думи! Играта му помогна! Най-добрия. Чупи клавиатурата, бързо, бързо, бързо! Леле, а Фро, дай топ отпред. Да, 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 да. Браво, Шорте. Ние си идем, бе, маси главите. Аз ще спочиня да бя, брат. Фрото ме мрази. Не, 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 не. Букук. Така. Кой хрупка така? Този сега ще го удари, гледай са. А, сети се. И пак ще се удари. А, не. Не! Добре, да аз реално как ще го убия? Трябва да скоча при него. Пада. Не, не пада. Леле, тама тръгнах да скачам! Чакай, чакай, той ще прави един бък с шапка, където не мога умреш, трябва му махна с тази шапка. Какъв е този бък? Ми, бък е просто. Не знам дали се го прави. Просто е, да той е фрото трайхарди на тази игра. Не, просто в TikTok беше ми излязло. Как то с дето е фанал шапката е мейн керактер и не може да умре. Добре, да, аз как да се... О, а! Ого! Върли ли се? Не, долу е, държи се. Качва се. Мизерник! Качва се. Арде! Със спей скочи, бе! Чакай, бе, жена. Клякай, клякай! Клякам. Давай. Ела, де, ама... Две фърите се бият. Ела, мац! Единия... Дръж го, дръж го! В смисъл, кой го набори, кой го набори? Не, те са на тема. А, не. Ау! Това се чу!
Ле! Бодигард е до мене, сега ще го пръст. А, да. Кача едно стори, ба, тей, ба. Бей от тука! Ангеле, затова не се играят игри, докато си качва сторита. Васе, дигни ме! Чакай малко! Дигни ме, дясно! Еса, само да дигне тоя. Баш се изпусна. Василе... Падна ли? Не. Падни да е! Не. Не! О, държи го! Той червени се казва Азис. Айде! Аз, знаеш ли какво направих? Василе! Бутнах го. Аз му набих глава и той умря. Браво! Василе! Оу! За да биеш ти. Оооо, салама малекум! Ела, ела. Виж го как гледа към мене! Кой ти каза? Кво искаш, бе? Ангера, гледай колко съм деб... Бегай. А, салам. Не, ей, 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 ей! Ла-ла-ла-ла-ла-ла! Замина ли? Фрото, да. Сега твой ред. Да-да. Лу-лу! Не! Не! Аз замахам шапката на това червения, ама брат му замахам шапката. Някой? Никой. Не. Шаревна! Така ли? Как това е възможно? Ага! Ти го пацат. Василе, по това. Глупот е синия. Е. Не ме, не бе. Чакай бе, грешния фанах. Ай! Ей, готово пак. Аз имам идея. Аз бягам обаче, чао. Не. Идеята ми е да минем напред. Еее! Фро, мизерни. Ти си виновен. Ти си виновен. Аре бе, ох, приспаха ме. Мечо пух, не! Ази се! Стилян има две победи. Кой? Богомолчо? Искам я да спечеля веднъж тази игра. Да. Няма! Не! Айде, Богомолчо. Какво? Какво, Фро? Не! Не! Салам! Салам алейкум! Йес! Не! Това е това за главата! Би му глава! Йес! Айде! Кой ще победи? Нямам думи! Нямам думи! Ле-ле-ле-ле-ле-ле! И така, до тук ще приключвам с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още на тази игра, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.